Пинки Пай, какво правиш? Слагам бонбони на фенера си, така като ги пуснем, Моят ще е красив и вкусен. Хей, Туайлайт, защо не си при другите? Сънсет каза, че нещо в лагера причинява получаването на нова магия. Мисля, че е Миднайт Спаркъл. Тя е още част от мен, усещам го и мисля, че магията й заразява приятелите ми. Какво ще правиш? Не знам какво мога да направя. Добре, всички, време е да видим как фенерите летят. Хей, як фенер? Моят е лицето ми. Добре ли си? Не приличаш на себе си тази вечер. Готови и пускай! Добре, сега ще го изям. Да, красив и вкусен.